Идеята дойде от Илия. Така в едни разговори с него още миналата година, 2003 декември, се оформи така една идея за фолклорен фестивал, на който да участват млади българи, тъй като рядко се провеждат или почти не са провеждани такива, и то с българи, също които са в чужбина, за да можем да ги върнем към родината, да може да възстановим традициите в тях и по този начин да създадем една добра база за бъдещи такива подобни инициативи. И от така едни първоначални разговори това прерасна в една идея, а тъй като и ние с Илия двамата сме хора, които не само дават идея и ги реализират, и ето днес сме тук и работим. Такива фестивали смятаме да възродим тази традиция на фолклора, на развитието му в България, и то точно сред младите хора. Трябва да възродим по този начин и българското, и обичта към България. И това е един от способите да се справим с нихилизма, който смятам, че пуска корени в нашата държава. И по този начин ние правим съпричастни младите хора към нашите традиции, които са славни. Амбицията ни е наистина, освен преимуществено от балкански държави, фестивалът да обхване деца от цяла Европа, българчета. Тази година участват и деца и от Украина, така че не може да се каже, че той е балкански. И смятам, че в тази насока ще работим по-засилено, но това ще стане възможно благодарение именно на този събор и отзвука от него, за да привлечем и българи от други части на Европа и защо не от извън Европа. Аз съм българин, също мама и татка са българи. Сега искам да кажа две думи за фестивала, който се провижда в Каварна в 2004 година. Съм първи път за България, много ми харесва в Каварна. Искам хиляди пъти от имени на всичкия нашия колектив да поблагодаря организатори, дето ни помогна да пристигнем тук за храната и за жилето. Също ми се харесва културата и традициите на България. Аз се казвам Елен Демеденка. Живея в град Болград. Се уча в четвърти клас. Много ми се харесва в Българията. Искам пак да дойдем, да напоканят пак. Благодаря на всички лелички, чичкови, че напоканиха да дойдем в този прекрасен град. Искам пак да дойдем много пъти да напоканват, да ходим в разни села, градове, в страни, да ходим и да пием, да танцуваме, че много е красиво в тези страна. Аз съм тук вече за втори път. Бях тук миналата година, защото аз съм една от хубавите ученици в нашата гимназия. Бяхме в Добрич, защото нашето училище е подписал контракт с училището от Добрич. И много ми хареса тук и тази година силно исках да дойда отново. И така се стана, че дойдох и мисля, че ще дойда още на един път. Мечтая да уча в България. Не знам в какъв град, но в България. Защото много ми харесва тази страна и се считам за своята си прародина. Надмина мечтите ми това, което се случи в тези три дни. Аз знам, че ние засадихме една фантастична нива с още по-фантастични семена. Семена български, семена, които са гаранция, че ще има България. Тези деца от 5 годишните до 25 годишните, хиляди на брой, минали в тези малки 3 дни, доказват, че България не може да бъде унищожена, глобализирана и превърната някаква си част от пейзажа. Ние сме центъра на пейзажа, защото българският фолклор е уникален, не само защото го има, а защото е невероятно богат. И нашите гости от чужбина в тези три дни буквално онемяваха от огромното разнообразие на носи, на песни, на танци, което е простичка демонстрация на нашите възможности. Не искам да кажа, че организирането на такъв събор е нещо лесно. Огромната трудност беше в това да накараме хората да повярват, че си струва да се хвърлят усилия за български фолклор, още повече за детски български фолклор. Наши гости бяха много кметове и заместни кметове на населени места, села, градове, които придружаваха групата, ръкопляскаха за тях, вълнуваха се, бяха осигурили финансирането на групата. Тези кметове бяха осъзнали
силата и мощта на българския фолклор в тяхната кметска работа. Един кмет каза, ами българския фолклор е ДНК-то на България. Ако ние замърсиме ДНК-то и не го опазиме, няма да има България. А друг кмет казва, ами ако децата не поемат щафетата, то след това ще остане само кючека. А третия кмет казва, аз направих проучване сред децата, занимаващи се с фолклор, няма значение какво проявление, няма ни един наркоман. Дори в най-прагматично отношение, заниманията с фолклор опазва ДНК-то на нацията и пази чиста кръвта на България. Дори само за това си струваше да го има този събор. Сега сред публиката, където има ентусиазъм и вълнение, и казваме добре дошли в каварна семейството Стоянови, които са всъщност от Варна. От град Варна, да. Не събора ви доведе тук, но пък ви задържа. Съвсем случайно сме в каварна и сме страшно много щастливи, че присъстваме на този прекрасен младежки събор. Атмосферата е фантастична. Сърцата ни бият с ритъма на българския фолклор. Потропвахте си преди малко, видях. През цялото време потропвам, пляскам и много се радвам. Тази идея да се съберат българи от други места, които една кръв тече по нашите жили, е нещо невероятно много хубаво. Приветствам го. Танцов състав Долъкчия. Те ще представят младежка свита. Thank you.
Аз съм си езирен.